Днес в залата на операта сме дошли, за да гледаме концерт-спектакъл «Три поколения». Баща ми, който 70-те, 80-те години ми е пускал любимите детски песнички от старите български филми, аз, която съм израснала с тези мелодии, и най-малките, които ще ги чуят за първи път. Да, мама, ще гледаме концерт-спектакъла «Къде са ми детските книжки» с децата от Академията на госпожа Опера и Оркестъра на Опера Пловдив, заедно с солисти и специалното участие на Юлия Йорданова Керана. Песните са от баща ми Бояджията, няколко песни, от Моби Дик, главната песен, Васко да Гама от Цел Робча. Моите любима, разбира се, от целия спектакъл е най-добре оркестрираната според мен. Боси времена. Много интересна, страхотна песен, оригинал изпят от Богдана Карадочева. Преоткри ли ти тази музика? Всъщност я открих, защото изобщо не бях в час с тези филми, трябва да си призная. Предстои ми да изгледам всички, някои вече ги гледах, като подготовка, за да вляза в зоната, понеже всъщност бях натоварен с задачата да подготвя повечето от аранжиментите и оркестрациите на тези песни. Та, доста навътре съм в този проект, трябва да кажа. Значи след Евита и след Мария Магдалена, сега съм директорка. И фея, не съм сигурна точно от който са фей, има много различни феи, но съм фея. И след това май съм себе си в умален вариант, въпреки че съм все още голяма. За първи път ги чувам тези песни, но реално мисля, че ми харесва повече, колкото на децата. Аз им знам наизуст всичките песни. Мисля, че си им любима. Коя е тя? Ние сме попови лъжички, черни жабешки деца, без кръчета, без ръчички. И след това се появява Август, който пее трак, трак, трак. И те казват квак, квак. И той ми пее, че е Щъркел. Аз съм Щъркел. Върколак. А сега балетна група. Какво ще правите на спектакъла? Ще танцуваме. Сложни? Да. Какви... Затова ли имате шапки? Да. Какви танци ще изпълните? Бояджийски. Бояджийски танц означава бояджирите как танцуват, как в танци изразяват как бояджисват. Изглеждате така. Той ще гледа по-силно. И оркестъра ще е тук малко с... Децата, това е абсолютно ново за тях, защото за първи път излизат на сцена с оркестър, симфоничен оркестър. И много ново нещо и за тях, и за мен. Ще гледаме с майстро Добройков за баланс днес, така че това е страхотно. За тях е изключително готино, защото има и образователна цел. Запознават се с инструментите, виждат как той работи с оркестрантите. Така просто виждат неща, които на никое друго място не биха могли. В училище имам предвид. Любимата им песен е детство мое от неочаквана ваканция. Филма. Много, с голямо желание пеят, просто то си личи, че песента е писана наистина за деца. Още есента децата започнаха подготовка за този проект. Събирахме се, играхме игрите на нашето детство, игрите на родителите им. Играхме на ластик, на дама, на народна топка, игри вече позабравени, но такива, които ни правят близки, големи и малки заедно играхме. Родителите показваха на децата, децата се запалиха по тези игри. Всички тези наши срещи бяха заснети и зрителите ще могат да ги видят като един филм, част от представлението. Взема от детския огън, че се лъча света да обърна, яхна от тези.
Мисля, че точно днес имаме необходимост да сме заедно. Големи, малки, артисти с опит, артисти, които дебютират на тази сцена и да си помагаме. Да сме заедно, както в семейството, така и тук на сцената се събираме. Интересно, наистина им чувство, че дори като те не съм пял с толкова много деца, те наистина са много, всякакви възрасти, защото като пееш, какво пееш? С твоя клас. И това са хора, които, нали, прекараш цялото си време и гордо сте на една възраст. А докато тук имаш от някакви много малки бомбончета, които подскачат по сцената, до големи бъдещи дами. Има толкова голямо и богато разнообразие на деца и характери и в много от тях разпознавам или себе си, или мои приятели. Много интересно. Просто виж как историята се повтаря. Себе си в кой ти паш? Като онази песен с детските книжки. Себе си в кой ти паш ли? Най-досадните дечица. Просто виждам малки юлийки в тях. Просто само го виждам едно, което не може да му млъкне устата и викам, една малка юлийка. Ето я! Айде, кажете какво правите. Така. Ученици. Ще казваме реплики. Добре. Ще пеем. Я бързо малко. Един въпрос, кажете. Бързо ли си научихте репликите? Доста. Да. Не бяха трудно. На кой му бяха най-трудно да си научи реплики? Според мен на Ники бяха. Не, аз ги научих на първия ден. Иван. И актьорската група са една много важна част от този спектакъл, защото на тях се разчита с подготовката, която имат и нещата, които сме правили, да могат да излязат и текста, който имат, да са толкова концентрирани и да си го кажат и да стане натурално и да бъдат част от пиесата. Ами я да пробваме дали си знае текста на сън, като ги бутнем. Чакай! Костюмите на Николина Костова-Богданова гонят този автентичен стил от 70-те и 80-те. Черните полички, белите риски, настроението на сегашните деца. Как те биха се почувствали в едни такива времена? Чиновете са ни дарения от едно училище, абсолютно автентични. Родителите си ги познаха, че са седяли на такива чинове. Реквизита е абсолютно автентичен. Ето тези книжки от 70-те, 80-те години. Ни помогнаха колеги от операта да ги намерим. Целият екип на операта е много ентусиазиран и помага в подготовката. Шият се пандали, намират се полички. Хората носят стари свои дори. Аз донесох моята поличка от първи клас. И така нашето детство се пренася в детството на нашите деца. Най-полезното на този проект смятаме, че те помежду си създават отношения, които са в днешно време много ценни. Това да можеш да общуваш непосредствено, да играеш, да пееш и срещата с големите артисти на сцената и с професионалистите от Опера Пловдив, музикантите, диригентът, режисьорът. Смятам, че това е изключително ценно, полезно и че ще го помнят цял живот. Колко деца участват от академията? В академията имаме около 80 деца. Това са три профила, три ателиета. Актьорско майсторство, пеене, балет и имаме по две групи от профил. Възрастовата граница на децата е от 3,5-4 до 15-16 години.
Сега е